втора част на разговора с Тихомир Безлов. Това кафе, което пиха Местан с Бойко Борисов, или чай, или каквото и да е, всъщност беше ден само преди лидера на ДПС да каже, че съдебната реформа, ръководена, водена, представлявана от реформаторите, от правосъдния министър Иванов, не може да мине. И Местан иска това да бъде правено от ГЕРБ или по-точно от Бойко Борисов. Защо е тази истерична съпротива, всякаква политическа, медийна, дори вече отнес с плакати срещу съдебната реформа? Какво става? Много неща не знаем какво точно става, защото ние си спомняме предишното кафе, което пиха Местан и Борисов, и след което, нали, последваха и нови избори. За всичко това ние започнахме да разбираме след това. Много по-късно разбрахме, че всъщност, нали, някъде там е имало промяна. Сега, моето впечатление е, че както случая с Калфин, така и случая с Христо Иванов, Борисов се опитва да... Забравяте и Москов. Да, и Москов, бих казал, се опитва да използва тези лица като остриета срещу едни непопулярни мерки. Тоест, нещо подобно на случая Дянков. Вие го оставяте да трупа негативи, но да свърши някакви непопулярни неща. Обаче това не става сега. Забелязвате ли, че дори расте рейтинга като одобрение на Калфин, на Москов, на Иванов, не, който при, е много интересно? При Москов не е така. Москов започна да губи рейтинг след, не, те след губят успешнията такава расово заиграване. Ето беше в началото. Да, тогава първите три месеца направи много. Значи не бива да упростяваме нещата. Това, което според мен се случва, че значи моя прочит на Местан иска Борисов да поеме отговорността и да направи някакви стъпи в реформата. Според мен е това, което Борисов до сега правеше. Няколко пъти, ако си спомнят, имаше такива критични събития с съдебната реформа. Той каза, аз имам доверие в Христо Иванов, и т.е. постоянно го оставаше да атакува буквално статуквото. Защото според мен Борисов не смее да вземе позиция срещу действително много силната съдебна власт, говоря като цяло съдебна власт, която се оказа много по-силна от изпълнителната власт през последното десетилетие. Това е властта, за която всъщност възстана, като говорихме преди малко за Ксавие Лаперо де Кабан. Значи, тя е истинската власт в България. Виждате ли, че дори и в Гърция искат съдебна реформа? Да, навсякъде съдебната власт е много сериозен фактор в балансите, от Съединените щати до Италия. И вие не може да си позволите, ако сте ключов политик, да сте срещу нея. Тогава защо Местан иска Борисов да застане? За да трупа негативи? За да реши проблема с устойчивата атака, която води Христо Иванов. Както виждате, той е постоянно взема някакви инициативи, грешни, правилни, това е друга тема, но, нали, има един... Добре, защо му е на Местан това изкарване на предна позиция на Борисов? За да се намали натиска, според мен. Натиска върху, преди всичко, според мен, техни кадри, хора, които са позиционирани в Темида. Натиска върху хора, които биха били полезни, заради желанието им да запазят статуквото. Тоест, чисто структурно е важно. Значи аз не съм сигурен, че това, което се опитва Христо Иванов да направи като цяло, действително може да си позволи да промени структурата. Както така ни обясня. Висшия съдебен съвет на две камари. Това, според мен, нали, нищо не променя. Единствената... Добре, тогава защо е този вой? Мога да кажа моята интерпретация. От гледна точка на структурна промяна нищо няма да се случи. Риска е, че ще се смени Висше съдебен съвет. Това ще основание Висше съдебен съвет да се смени. Тоест, да имаме една кадрова вълна. Това е риск, когато говорим... Риска за ДПС и изобщо за хората, които имат влияние. Да, риска за влиянието, което в момента имаме.
Значи, то, как да кажем, там влиянието не е само от една партия. Примерно много по-голямо влияние на статуквото имате на местно ниво. Кмета, общинския съвет и, да кажем, местните магистрати. Това всъщност е един от големите фактори на статуквото. Като говорим за статукво, това да завършим, казахме министър Москов, министър Калфин, министър Иванов. Видяхте ли как в Гърция за 3 дни или хайде за една седмица ще приемат закони без, божем, тристранния съвет, без обсъждания? Значи могат да бъдат направени реформи за една седмица, а не за една година. Значи Гърция все пак е в Европейския съюз, не знам, от 80, началото на 80-те години. И виждате колко мъчително и с какви изкривявания работи политическата. Това е балканския синдром. Да, това и това, но мисълта ми е, че как ги приемат? С това буквално, нали, с дул в главата, нали, смисъл. Вероятно и ние ще приемем. Другия проблем, както каза атинския професор, е какво се случи след това. Значи, дали вие ще може да накарате този магистрат, този данъчен инспектор или този полицай да спазва законите. Да работи повече от 4 часа на ден. Айде да не е 4, 3. Нали. Това е вашия проблем, нали? Добре, казвате, че дори да бъдат направени реформите в България, това не е панацея, което е на ужасяваща прогноза. Дори да направите подобни промени в етикетите, няма да решите проблема. А какво трябва да бъдат сменени хората? Елита? Първо, аз не вярвам в такива радикални революции от типа Сириза или всякакви такива СДС 90-та година и така нататък. Аз си мисля, че така, би трябвало да сме достатъчно зрели, да знаем, че нещата стават бавно. Еволюционно. И без нарушаване на баланс. Много благодаря. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията.